Момичета и момчета, това е най-голямата игра на остроумие на всички времена. Игра на остроумие. Битка между играчите от Домът на Рейвън за мястото на върха. Направо ще ви накара да кажете: О, майко! О, стига! Правилата са прости. Този с най-много точки накрая печели. Нека играта да започне! Честно казано, Гънц, смятам, че вратовръзката изглежда супер така. Вярно? Ще сляза да я покажа на ния. Не, не дей! О, Булкър започва силно. Той печели първата точка. Хайде, Рейвън, покажи какво можеш. Какво правиш? Ходя на пръсти, за да не шумя. Ти си като перо на токчета. Можеш ли да се промъкваш нормално? О, стига! Това не го очаквах. Прибрахме се! А, мили мой, мили мой, мили мой! Също и това. Двойни точки за Рейвън. Сега да видим Букър. Нов играч. Загубенячка! Непатриотични загубеняци! Здравейте, загубеняци! Загубеняци! Съжалявам, Мич. Без хазяи в тази игра. Кой губи сега? Да се върнем към играта. Покажи как се прави, Ливай. Мама винаги ми казва, че ако нямам нищо хубаво за казване, по-добре да не говоря. И какво? Ха, Ливай може да е малък, но знае да отвръща. Ния, ще го задминеш ли? Трябва да рапирам на кастинга. Ще ме чуеш ли? Разбира се! Този звезден матч играя. Да, стрелбата е лесна. Скок за три. Спри! Не, друга е думата. Не, наистина спри вече. О, двойна победа. Без никакви задръжки. Пробвам разни инструменти, за да видя дали съм музикален талант. О, аз мога да ти кажа, че не си. Пак силен ход на Рейвън, който обръща резултата. Да! Играта продължава в новите епизоди на Домът на Рейвън само по Disney Channel.